Здравейте хора, аз съм Чоко и ако ме виждате за първи път, това означава, че сте избрани от съдбата. Абонирайте се преди да започнем това видео и натиснете камбанка, за да не пропускате, когато качвам нови видеа и нови песни. Днеска правим нещо много различно. Нещо, което е нямало сега на моя канал, а това е така наречените стил, дрехи, видеа, стайлинг и тем подобни, този жанр. Който естествено, ако ви допадне, може да го направим като мини поредица или мини серии, които да продължават, естествено, ако на вас ви допадат тези неща и искате да разберете какво нося аз, какво обличам, защо го нося и така нататък. Преди да започнем, искам само да ви кажа, че нямам никакви понятия, никакви знания за стил, за дрехи. Тези неща, които ще ви покажа, това са моето лично мнение, което аз съм чул в магазин, харесал съм си тази тениска и съм си я купил. Не е да следвам някакви трендове и някакви неща, просто ми допада на мен, взимам си я, виждам, че ми става и я носа. Така че спестете това. Ти се обличаш така, то може така, това се комбинира по-добре така. Така съм го взел, така го имам, за бъдеще може да взема и нещо друго. Та днес ще направим топ 5 мои любими аутфита за лятото. Тоест нещата, които нося най-много през лятото. Това е между другото нещо, което доста хора са ме питали, да си покажа дрехите, да покажа какво носа. Ето де момента за това видео, затова ако искате още такива видеа, оставете по един лайк и да ви можем да съберем 3000 харесвания. Днес ще ви покажа моите 5 любими аутфита за това лято, които продължавам да нося и ще потребявам до края. Туалетите са лично подбрани от мен, които сега ако на някои ви харесват и примерно искате да имате като моите дрехи, може да ги видите и да ги намерите и да си ги вземете, но не казвам, че това са най-хубавите дрехи, които едно момче на 18-19 години може да носи, но няма кеф, така че. Първият туалет, който ще ви покажа, той става за вкъщи, става за такива чил дни, примерно събота, неделя. Не е много ангажиращ, но пък същевременно е стилен и летен и придава готин вкус на вашето настроение, на това какво ще правите също през деня. Това са тези две неща. Виждате бяла тениска, чисто бяла тениска, просто с логото на Nike, която може да не е с логото на Nike, може да имате просто нормална бяла тениска. Казвам ви, не е задължително, примерно ако си харесате нещо подобно, да търсите същите дрехи, които имам аз, просто може да намерите сходни, много да придадат този вкус и този ефект, на който ние се целим именно за летния сезон. Това е нормална тениска, навсякъде може да намерите бяла тениска, дори да няма логото на Nike, в случая просто са падна да взема такава. И другото, което съм сложил към нея са ето тези шорти, които са доста специфични и интересни, много са мои, много любими. И много ме кепват точно за летния сезон, сега не мога ги носи зимата. И са идеални, идеално си падат. Сега, примерно, шорти, които имат примерно много цветя, са по-трудни за комбиниране с други тениски или ризи, които имат повече цветове. Затова е по-хубаво да ги направите с едноцвет, на случая черна или бяла. Аз съм избрал бяла и мисля, че този туалет е много готин за лятото. Естествено, спрямо това какъв цял бият тениската, може да го комбинирате с бели кесове, които мога да намерите от всякъде и било някакъв аксесуар, било то слънчеви очила, часовник или примерно бандана да речем. Зависимо от това кое ви стои най-добре и как ви стои, дали ви кефи да го носите. Естествено, аксесуарите хора са по желание, не е задължително да ги носите, те просто добавят към цялостната визия, която вие сте изградили с дрехите, които сте облякли. Така че не е задължително да носите аксесуари, просто ако някой много хубави стоят или ви кефа, да просто си ги взимате и ги добавяте към импровизирате по-скоро. Вторият туалет, който много обичам да нося, това е туалет, който може да използвате за излизания и който аз ползвам като съм навънка и примерно трябва да ходя до някакви места, дори на някакви срещи и работи, пак съм с него, защото не е чак толкова, не е някакъв официален, но не е и много спортен, по-скоро нещо средно между двете. Това е, виждате, тая черна тениска с тези цветя отново, да, както виждате, обичам да има на тениската цветя и на шортите, но това е защото самия сезон е такъв и просто продават такива дрехи по магазините. Това е черна тениска с цветя, виждате, с подчертани цветове по ярката и избрал съм да я комбинирам с едни черни дънки, които в момента може да намерите много такива черни дънки, скъсани, било то с леко сиво към тях, в случая моите са на дубки и може да видите как ги комбинирам в случая с сивите ми обувки, които много придават много готин вкус на този аутфит, който аз може би от тези 5 харесвам най-много, които ще ви покажа сега, защото ми
Харесвам и черното, принцип, като казвате сиво. Сивото, в принцип, аз светло сивото ми е един от любимите цветове, защото просто може да се комбинира и то с черното и бялото с почти всичко. Тук, понеже ще падна хора да имам като черната същата, ама бяла, затова някога просто сменям тениските и тази също едно с тези черни дънки, защото бялата също е много готина, като бях в магазина и не можах да реша между коя е черната или бяла, затова взех и двете. За съжаление, от тази имаше M, а от черната L. И трябваше да ги взема така, за това место и по-вталено, но пак става. Туалет номер 3 е много-много специфичен за лятото, понеже виждате, че миризата, която е супер-супер лятна, на цветя, на палми и е точно за морето, да си седнете, да си спиете едно питие на вечер и да направите една разходка по брега и просто да си кефите. Сега това може да го комбинирате с бяло, с червено, обикновено дрехите, които пасват най-много, например, на конкретната риза, трябва да има един от основните цветове, които има по самата риза, това е наистина логично. Но в случая аз комбинирам с тези светло-сини дени, които също просто много ми допадат. Те са, ето виждате ги, тип Fear of God модел, са Fear of God, просто дупчени на две места, на крачол, напръскани с бяло и са много, стоят просто много-много лъжно, било то с бели, с сиви обувки, дори с сини стоят и сега ако имате жълти да ги вържете с ризата, още по-добре. Сега хора, ако питате примерно за материите на дрехите, които нося, не обичам да нося примерно материи и дрехи, които не ми са удобни, които просто не се чувствам комфортно в тях, защото това е сега само и само да изглеждаш, да се правиш, че изглеждаш добре, само и само и да не ти е комфортно през целия ден само и само да гледаш да се снимаш, не мисля, че е добре и че има логика. Затова взимайте дрехи, които хем да изглеждате добре, хем да сте стилни и да ви е комфортно, докато ги носите, защото все пак човек, когато се облече и излезне от тях, прекарва в дрехите си, да я знам, по 7, 8, 10 часа и все пак трябва да ви е удобно. А сега исках само да ви кажа, че това видео не е спонсорирано от никой и това са дрехите просто, които аз нося. Ако питате откъде ги взимам, най-често магазините, които пазарувам, това са Zara, H&M, Bershka, Bri и общо взето, където отида, ако видя нещо интересно, мера го, ако ми стане, го взимам. Няма конкретна, примерно, марка, която да спазвам и да си взимам само от нея. Няма такова нещо, просто има много разнообразни и готини дрехи от всички магазини. Всички марки заслужават да бъдат уважавани, затова всички има готини модели и си взимайте от всички. Не се ограничавайте само с Adidas или само с Nike или само с нещо конкретно. Също така тези неща, които ви говоря, може да са много верни, може пък и да са пълни глупости. Затова не е нужно да ме слушате, просто това са един вид някакви съвети, но това са съветите пречупени през моята призма, т.е. през моето виждане за нещата. Ако смятате, че не са окей, не ви допадат, просто не ги слушайте и носете каквото искате, смисъл, тук никой не ви казва какво да носите, това е много важно да го възприемете по правилния начин. Аз просто ви показвам аз какво нося, какво съм носил от това лято и какво ще продължавам да нося до края на сезона. Другата година ще се подавам различни неща. Са номер 4 е вече така, мисля, че най-официалният аутфит от всички тези 5 тук. Това е една уникална риза с къс ръкав, която е с много, много специфична материя. И сега ще ви приближа, ако мога да я видите. То няма как да я видите, да е барен тема. Малко като плюшена, супер мехичка, като те одеялците, които имате вкъщи и се завивате с тях, е такава е ризата и затова не са глади. Не я комбинирам с чисто бял панталон, скъсан, по възможност може да е чисто бял. Това е фактически аутфита, който е от Анакондата, може да го видите там. Това отново се комбинира с бели кецове или с бели маратонки или с червени маратонки, върви също много добре. И тук вече отиват много готини, примерно очила, било то огледални, златни или каквито имате, за да ви довършат изцяло аутфита. Обичаме тази риза, да ви кажа, малко са ми дълги ръкавите, но е много готина. Да, това е, ако питате тази риза откъде, това е от asos.com, това забравих да допълня сайта, който също пазарувам. Има много интересни дрехи, които примерно в България, специално в Пловдив, не можеш да ги видиш, защото тук се ограничаваме само с 3-4 кои магазина, а там те си имат дори собствена колекция, която пускат те Asos дрехи и имат понякога много готини попадения. Asos ми оказа един мой приятел, Ванката Дундуров. Затова благодарим на Ванката. Защото аз знам, че той гледа това видео. И петият туалет, хора, петият аутфит, който също много нося през това лято, е ето този, който е тук до мен. Това са може би шортите, които най-много съм носил това лято. Светло-сини, къси, деки, скъсани, супер за това лято. Просто светъл цвят, удобни, над коляното, перфектни. Даже не са с колана, са с връзки.
отново тук са от Зарата и те могат да се комбинират много лето с много цветове, много гриди, много тениски. В моя случай е с ето тази, която аз много много харесвам, която е с цветя бяла, точно едни от цветовете, които най-много пасват и най-много описват лято 2018-та. Тая може да видите също в аутфита ми, всъщност това е аутфита ми в най-невена парчето, което аз съм влизам на фит на мами. Там носа тези дрехи, отдолу съм с дълги чорапи на Adidas и с изита, които са тук сивите отдолу под мен, които допълват изцяло за топлет, който аз много харесвам. Това, което искам от вас е да ми кажете дали искате още такива видеа. С мода, с фешън, с стил. Има какво да се прави с такива видеа, може да се канат и гости, да стават много много интересни. Това, което искам да знам е кой от 5-те туалета ви хареса най-много, коментирайте долу и да го обсъдим заедно, не знам. Зато всъщност зависи да е всъщност за какво го използваш, но реално погледнато на мен ви казах, че ми харесва ето този черния. Черната тениска с черните дънки, очаквам да ми кажете на вас кой ви харесва най-много. А естествено това, че в момента ви показвам 5 аутфита, задата не означава, че имам само тези дрехи и нося, мисъл, всеки ден редувам и пера и сменям тези 5 туалета, смисъл имам и други дрехи, просто те са ми така най-любимите и тези, които са за, как да кажа, за показване. И че има и други дрехи, но това са така най-любимите, точно 5-те, които най-много използвам в лятото. Ами това е, хора, оставайте предложение надолу за други такива видеа, ако ви е харесало, може да дадете по един палец нагоре и да се абонирате, да натиснете камбанката, защото скоро следват много, много, много яки неща. И това е, хора, аз бях Чоко Пърляка и както винаги до следващото. А последайте ме в Instagram, за тези от вас, които не знаят, вече не ми е Just Choco, а ми е Just Choco Official. Там може да видите много, много, много с тези дрехи и с много, много други, много, много интересни неща около мен, пък дори хората около мен. Папа.